Напоследък много говорим за отношенията с съседни страни, с страните въобще на Балканите, с оглед председателството ни. Сега ще погледнем и към едно друго измерение в тези отношения. Представям и Зденка Тодорова, журналист и активист за правата на българите в Сърбия. Колега журналист, казах вече, член на граждански комитет Западни покрайнини. Добро утро, добро утро. Тодорова. Добро утро, добре дошла. Благодаря. Сега, хайде в началото малко да си поговорим какво става с тези Западни покрайнини, как са нашите хора там. Еми, както си бяха, така, там където са намаляли. Преди 98 години намираме се в навечерието на поредната тъжна годишнина от подписването на Ньойския договор. След две години ще отбелязваме един век от подписването на този трагичен международен договор, който така унищожи един район изцяло населен с българи. От край време българи са живели в Западните покрайнини, Царибрут и Босилеград, два така градски центра, които са били залегнали с тези имена, нали, в Ньойския договор, само че след 50-та година Царибрут става Димитровград. Дайте ни малко повече, какво е отношението на местните власти там, как е с препитанието, хората лесно ли се намират работа, какво е отношението на съседи? Еми ще ви кажа, с подписването на Ньойския договор в този район живеят 120 000 българи. Според последното преброяване на населението 2004 година, българите са 18 000. И тогава тези българи, които изчезнаха 100 000 през тези 100 години, просто ги няма. Една част от тях, те съществуват, но са асимилирани, разселени. Една част от тях избягала след договора и след 44-та в България. Другите са се пораселили във вътрешността на бивша Югославия. А има ли такива, които, и останаха малцина, които не се пишат като българи? Смисъл, като югославяни и като сърби имаше. Едно време. Но сега едни се пишат, даже имаше тенденция да се пишат шопи. Но се борихме срещу тази измислица, нали, шопски език, шопи като нация, по-различни от българите. Има неопределящи се, имаше 12% неопределящи се такава графа. А това са българи. Сръбските режими правеха всичко възможно да унищожат българската общност, да не е така цялостна, компактна, да я разбият вътрешно с политически партии, с обществени организации, финансирани от Белград, с разни сдружения, с политика. И българите, които останаха, примерно декларирали са се 18 000 в цяла Сърбия, но ние имаме 18 000 в покрайнините население, което означава, че политиката на Белград е такава и по-нататък, въпреки така заявеното желание да започнала е преговори с Европейския съюз. Въпреки да... това си продължава. Един ден влезе живот и здраве в Европейския съюз, но с тази ли политика, задавам въпроса, и когато отиват от София представители на български правителства, от 90-та година насам много малко неща се решиха. Ние, докато не си върнем образованието в училищата, да, няма да решим проблема. Кажете ни сега за образованието, как е начина на живот там? Трудно ли се справят? Значи основният проблем е образованието. Така? 70-та година с декрет Белград въвежда двоезично образование, с което изтласква български език. Аз съм имала късмета да завърша българско училище от забавачница до гимназия. След това вече започва съсипването на образованието и мисленето на хората се променя. И в Царибрут, и в Босилеград. Ние сега на 16 или 17 септември открихме паметник на Христо Ботев пред училището Христо Ботев на улица Христо Ботев в Царибрут. Обаче и тази учебна година започна с сръбски паралелки. И тази учебна година Белград не допусна образование на български език, което по конституция ни се полага, след като Сърбия е многонационална държава и по конституция дава всички права, обаче правата не се спазват. И въпреки призивите на широката европейска общественост, те дават индикация, между другото, че искат да са част от голямото европейско семейство, обаче трябва да полагат и усилия в тази посока, което включва и отношение към малцинствата. Ами Босилеград пък на 15 май, нали, отбелязахме 100 години от опожаряването на Босилеград от Коста Пекянец, един сръбски войвода, който опожарява Босилеград през Първата световна война. И тази паметна плоча, която босилеградчани бяха сложили в културния център с имената на избитите българи, след време конфискувана от сръбските власти. Сега Иван Николов каза вчера, че тя е май в полицията в Сурдулица. Е, кой ще трябва да постави този въпрос за правата на българите? Това е идентичността, да отбелязваш, да съхраняваш българската памет. Сега имахме идентичност. Визита, представител на правителството, всъщност представител на Народното събрание. Събрание, да. Димитър Главчев, той между другото
поне така се тиражира, да, представи всъщност вашите желания около спорния момент сега, който възниква, Димитровград или Царевград. Да, да. Чест му прави, че е поставил този въпрос. Да, това го адмирирам. Аз само критикувам българските политици, когато използват клишета в разговорите с Белград. Бъдете мост на сътрудничество, бъдете активни граждани, както е казал Главчев, бъдете добри, бъдете умни и така нататък. Нямаме нужда от такива клишета. Просто ние сме българи, знаем какви сме. Кажете и що сме. Кажете ни точно сега от какво е. Просто български политик, имаме нужда от едно достойно поведение на български политици, като отиват в Белград, да знаят какво да поставят, как да се държат и какви въпроси да поставят пред Белград и да се срещат с нас, тези, които знаеме проблемите, а не да слушат своите съветници, които халхабер си нямат от нашите проблеми. Липсват ли такива срещи? Не, те провеждат срещи с всички, да речем, представители на просръбски партии, които са в общинските съвети в Царевград, Босилеград и с някакви организации от типа на Национален съвет, финансиран от Белград. Те няма да им кажат истинските проблеми. Има тук в България също много хора, които знаят нашите проблеми. Нека да се срещнат с много от тях, нека да се срещнат и с нас. Нека да чуят и сърбоманите какво ще им кажат. Но ето сега просръбските организации също пред Главчев казали, че искат да си върнем името на Крета. Ами да, това е положително. Самия Вучич казва, че нали, ако се стигне до консенсус в тази посока, няма нищо против. О, това е сръбската карта. Няма проблема или на сръбски няма проблема. Е, това е клишето, което сърбите използват при среща с чуждестранни политици. Но тук има проблем, за който ние ще говорим. Къде е проблема? Проблема е в отношението на част от българските политически партии. БСП скочи. Еми, те ни забиха поредния нож в гърба след изказването на Жан Виденов през 90-те години, че западните покрайнини са източна Сърбия. И сега поредните, как да ги нарека, предателства спрямо българските интереси в западните покрайнини, излизат и четат декларация, че видите ли, българите искали там да си запазят Димитровград, защото имали два референдума, народа казал, не искаме на референдума Царевград, искаме си Димитровград и затова това щяло да наруши, нали, добрите отношения между Белград и София, което абсолютно не е така, аз от всякъде мога да ги опровергая, защото от 90-та година ние българските организации се бориме за една от нашите каузи е връщане името на града. Когато си върнем името Царевград, е тогава като челище се отпуши нещо, което е като болка залегнало в тялото на западните покрайнини и тогава може вече, може би езика ще се възстанови и хората по-свободни ще се чувстват. От една страна Белград не дава Димитровград, от друга страна БСП се намесва. Тук е и антифашистски съюз, който, моля ви, се писал писмо на Александър Вучич да не си дава Димитровград. Кои са БСП, кои са антифашистски съюз, за да ни определят на нас в какъв град ние искаме да живееме? Че това от римско време, това селище се е казвало Баланстри. След това от средновековието е Царевград. Пътеписците го описват, споменават като Заринброд, Царевброд, Заредрейк, Царевброд, Царски брод, зависимост от произношението. Даже Жорж Десбон, голям така приятел на България, който я защитава в годините с Ньойския договор, адвокат при Парижкия апелативен съд, той казва следното. България след Ньойския Царевград е един от символите на българския патриотизъм, какъвто някога е бил Страсбург за французите. Значи той в неговата книга «България след Ньойския договор» описва Царевград като един малък, красив, възрожденски град, който е отрязан от живата плът на България, което като трагедия много зле ще се отрази върху живота на българите, живеещи там. Той го споменава с Царевград. Какво ще ми говори БСП, че ние искаме да живеем в Димитровград и че трябва да се запази името на града? Какво е направил Димитровград за Царевград? Димитров. Димитров минава 47-ма година по време на на споразуменията, нали, в Блед с Тито, които трябва да подпише, спира влака му в Царевград и той се обръща към доведените хора. Братя царебродчани, братя, не казва българи, братя царебродчани, вие ще бъдете бъдещия мост на сътрудничество в отношенията между братския югославски народ и България. Това е дипломация, политическа дипломация. Ама каква дипломация? Какви работи Димитров е свършил за Царевброд, освен че по негово време е минавал Коминтерновския канал през Царевброд и са пренасили пари и оръжия за по линия на кое? На Коминтерна. Какво е Царевброд получил от Димитров? Всички българи там един ли сте, че искате Царевброд? Категорично. Нека да се разбереме как е. Не, няма пред
преди референдума Цариброд с указа е променен с декрет. И това е през 1950 година. Цариброд е променен по с решение на Президиума на Народната скупщина на Народна република Сърбия и тогава по член 4 алинея 24 е от закона на Президиума на Народна скупщина за административно-териториално устройство на Народна република Сърбия. По този закон Цариброд е променил името си с декрет. Никой не пита царибродчани на референдум искате ли да живеете в Димитровград. А сега подготвяте ли референдум? Ами референдума успя през 92 година. На 20.12.1992 Е, сега от БСП не твърде точно, че 92-а и 3-та и 2-4-та има два, на които... Ами те са намерили в интернет някаква несериозна информация. Къде има информацията от 92-а година? Тогава успява референдума. Но Белград е в шок и казва... в избирателна секция номер 15 са извършени нарушения. Следващата събота повтаряме изборите за президент и референдум. И тогава референдума не успява уж с 99 гласа. Но нямаме никъде протоколи от това. Белград е свил протоколите. И нямаме... Да, за да няма доказателство. Референдума успява. А 2004 година те обединяват референдума с пак президентски избори. А на президентските избори в Сърбия винаги излизат под 50%. Добре, сега между другото България ще поеме председателството на Европейския съюз. Удачно ли е да понатиснем малко и в тази посока? Имате ли вие лично надежди? 18 с инициативите за промяна името на града от 1990 година до днес. И Белград отговаря на Общинския съвет на Цариброд. Периодично получаваме инициативи от Цариброд да бъде граждански, от общинските съвети, от организации и други политически партии да бъде променено името на града. Но, да чуят нашите зрители, ще бъде взето под внимание, когато започне да се работи върху измененията и допълненията на закона за териториалното устройство на Сърбия. От кога го правят? От 90-те започнали са този закон да го изготвят. Още не е изготвен. И само два града в Сърбия не са разрешили сърбите да си върнат старите имена. Това са Българския Цариброд и във Войводина Зренянин, който на унгарски се е казвал Бечкерек. А ние сме Цариброд. Там вече по другата линия. По другата Добре, линия. И понеже сега вече трябва да приключваме, да предупредим все пак, споменахте нещо интересно. Ако случайно и по време на председателството някои от политиците решат да пътуват към Цариброд, малко ще им е трудно с магистралата. Ами то ще е трудно и на българите от София, като тръгнат за Цариброд и на нас царибродчани, примерно. Защото новата магистрала, коридор 10, прословутия коридор 10, сега от границата няма кръгово, няма начин как да стигне до Цариброд, защото е магистралата направо кара към Пирот. Ние нямаме, към Цариброд няма път, който да води от магистралата и по този начин ние сме изолирани, както на времето беше Босилеград Следньойския договор. И пак подозирате... Ами дългата ръка на Белград да не каже, това е просто сумисъл. Как да го разбера, когато няма отклонение по средата на пътя, тези 20 км между Цариброд и Пирот, където човек да влезе в Цариброд. Добре, благодаря ви. Ние продължаваме да следим ситуацията и много се надяваме родните политици, особено и сега с оглед председателството, да направят нещо в тази посока. Благодаря.